Добър ден на това хубаво мило тържество, където са се събрали толкова гости, мили хора. Здравей, Иванчо! Добър ден на всички гости на това хубаво тържество. Здравейте, господин Панов, как сте? Как се чувствате днес? Привет от Сингапур. За съжаление, аз не можах да бъда тук. Добър вечер и от мен. Добре дошли на всички гости. Батио, честит рожден ден! Често да ви кажа, той е толкова добър, толкова галантен. Той е готов да даде пъти на мравката. Готов е да помогне на всеки един човек в труден момент. Той е един невероятен другар, воен. Ванка, здрасти! Това са пълни глупости и всички ние го знаем. Ти си един невероятно точен човек и много взискателен, който изискваш от всички хора. Какво да кажа за тебе? Моята първа асоциация с тебе е много отдавна, преди 43 години, когато с тебе почнахме да гониме топката в първи клас. Стигнаха пенсионна възраст. Сериозно. Любчо, Гогата, Иванчо. И с нашето чинолюбие радвахме нашите родители, които се криеха на последните чинове на родителска среща. Един господин, който строго се държи, но в същото време справедлив. Не става за скандали, не става за разправи. Той е толкова спокоен и добронамерен, че даже да ти си иска да врътнеш едно скандалче с него, не става. Ами за характер, на моменти сприхав, на моменти добър, но хубавото при него е, че дори и когато е сприхав, много бързо му минава. Добър човек е, кара се от време на време. Те асоциациите са ми много, в зависимост вътрешно си мисля дали ще дойде в добро настроение, как ще влезне през вратата. Не съм виждала по-добронамерен човек, който не създава и не участва в конфликт. Неговото спокойствие и търсене на решение, най-добро за всички страни, е уникално качество, което рядко хора притежават като него. В общи линии може да се каже, че работата си върви спокойно. В смисъл от гледна точка на това, че той е доста стриктен и педантичен, но когато види, че си вършиш работата, никога няма да дойде да ти направи забележка или да се заеде с теб. Но е перфекционист относно всяко едно нещо, с което се захвана. Много добро, много милостив, състрадателен, на всеки се притича на помощ. Патко е един от най-слънчевите хора, които познавам и когато се сетя за Пате Ваню, Ванка ще ме прощаваш, няма ли сме, за авторитет. Като се сетя за Пате Ваню, ми грее в душата, му да е видимо с 3 метра при плътна мъгла, всичко става друго. Ако обичате интервю. Много добре ми харесва така. Първата асоциация към Иванчо е, няма да кажа, защото мама и тати же са там. Мръсна дума. Иначе приятелство, това ни е свързвало винаги. Повод да поздравя и Чичо Колю с именния ден. Мил, добър и разбиращ. Най-вече. После Кашкавал Пане, Панов, Оли години. Той е умен, красив, интелигентен, находчив. Само пари да му искаш. Много добър. За него просто нямам думи. Заради него добавих прякор в казармата. Тато. Цялата казарма. Всички ме знаеха като тато. Къде се скри се за това? За диспенсера се скри. Ученолюбив. Не чак толкова. Голямо желание имаше за спортно училище. С него минаха много перипетии, за да стигне до това спортно. Желанието му беше футбол и нищо друго. Добро русо детенце. Голям сладоран беше. Голям сладоран. Обичам си го. Най-ценното качество, което Иван притежава, е неговото спокойствие. Играчките му беха на отделцето един вестник. Да, и си смоли. И вземе и го мачка и го къса.
сме грешни. Той е изключително спокоен, поне аз го виждам такъв, нали? Той може да има и друго проявление в служебните си среди, в други комуникации, но това, което е показвал пред мен и пред немалкото ни години приятелство, аз съм уверена, че не съм виждала по-спокоен човек от него. Изключително балансиран. Не мога да си представя в какво настроение ще го видя. Много е моментен, бързо се пали, бързо прощава. Просто като го видя, не знам в какво настроение ще го заваря. Външно е това, вътрешно може да горят вулкани, да бушуват ниагарски водопади, но той не го е показвал. Весело е, комфортно ми е, леко ми е на душата. Човек, с който много приятно се комуникира. Човек, който... Добър. Трудолюбив. В никакъв случай миролюбив. Малко сложен като характер за разбиране. Честен. Запазвала самообладание и успява да несе спокойствие в трудната ситуация. В моя случай, в мои трудни ситуации, успявал да му успокоява. Кара се, когато има повод, но иначе е един от най-добрите хора, най-добрите мъже и така нататък. Много е припрян, бързо се ядосва. Много бързо се ядосва, обаче не е злобен. Не изглежда такъв, какъвто е точно. Прави се на много лош, на много стриктен, но в същото време се крие една добра душица, човек, който съжалява, който аз познавам от много време. Когато има да се запознаеш с човек като Ванката и на разположение имаш 10 човека, с които трябва да се запознаеш, винаги става така. Първо запознаваш с Ванката. Трудолюбив, искрен и много жестив. Той е най-добрият човек, който съм срещала през целия си живот. Поне до сега да е. Но там не знам. Надежден и свръхстабилен. Много стабилен. Много стабилен. Вичо винаги е бил малко строг към Кака. Ама към мене нямаше колко е добър. Има пъргава мисъл, има практични решения, никога не е унивал и не е изпадал в състояние на безизходица, което страшно зарежда и околните. Страхотно качество е като миротворител. Жалостив. Слънчев човек, който веднага привлича краставите магарета. Знам го кога е ядосан, защото идва и ми казва или колежке, или Юле. Бих му дал доста подаръци, понеже много ми усмене и ми е голям приятел. И си дал ме 5. Като разбрах, че той ще ми е и роднина, много се възторгна. Тук ще попитате какво е възторгнат в тези отношения. Като не е ядосан, ми вика Пуни. Пуни, тъй, Пуни, оней и така. Но това го познавам най-вече кога е в настроение и кога не е. Обичам да съм с него повечето дни, нали? И обичам да се виждам с Кака някой път. Възторгнах е истинското чувство на щастие от контакта с такъв човек. Не, че има рожден ден, просто това е... И се радвам, че Вучо го има. Той си е добър човек. Парички би ли му дал? Да. Нали ти си грижовен? Да. Точно това ще да кажа. От касичката? Да, но тачи ми ги взе. Винаги си е малкият Иван. Така виждам. Той сега е малко. И сега за мен то си едно дете. Минават годините, не усетно. Чак сега не ми се вярва, че прави 50. Първата ни среща с тебе беше, не мога да си спомня кога, но първата ни среща беше за нещо, да направим някоя беля, може би. Да гониме топката и да тероризираме учителите, които ни тормозеха в училище. Те спомените са много. Спомените са още от моята казарма. Иначе спомените са много. Беше
Толкова отдавна. Но си спомням, че беше в Коктейли и мечти на Южния парк. Покрай много, разбира се. О, тогава беше най-голямата случка, защото цяла нощ бяхме пили с Иван и на следващия ден пиян ни караше с мотора, щеше да ни отрепа Соня силния мотор. Щеше мен да ме отрепа. Той обикновено не ходи с много. Те нали си ходят заедно? Да си кажат. Да. Запознахме се, когато дойдох на интервю за работа. Аз всъщност не знаех, че той е шефа. Гледах го, че си подрезва храстите, грижи се за цветята в заведението на Първо районно. Лятото на 2012 година Емиш обява за работа и аз дойдох на интервю при него. Далечната 98 година, когато се видяхме в първите люти чушки, които за жалост не съществуват вече, изгоряха от страсти. Аз влязох вътре, нали, интервюираха ме и по едно време вече видях, че това е шефа, запознаха ме с него и така. Това ми беше първата среща с него. Нали, това е преди 2 години и 2-3 месеца някъде. Ние се спознахме в близкото лето през... Първата родителска среща в гимназията на моето дете и на неговата сестра, където той беше дошъл като наставник. Интервюто беше доста обстойно, с какво съм се занимавала, колко време съм работила, стаж. Освен това, относно с нещо друго, дали съм се занимавала. Ами той вече забравихме, тогава сме се срещали, защото беше много отдавна. 44 години, май. От първи клас сме заедно. Знам го от 5 години. Аз съм му най-дългогодишния стар работник. Много добре го познавам. Той е много стриктен, много амбициозен, подреден, а в същото време и голям нервак, който за най-малкото пали. Много давно се запознахме. И след като се запознахме, решихме, че имаме много гледни точки. Фитнес, бизнес, жени, коли и мотори, дори и мотори. Попитаме в личен план как съм, семейна ли съм, не съм ли, защото дечицата все пак пречат на работата. И така започнах да работя в люти чушки лятото на 2012 година. За първи път се видяхме 1998 година, запознах се с него след като започнах да уча в едно училище с неговата сестра, по-настоящем моя жена. Ванка, ти имаше едно малко скутерче и беше една лилава каска, която приличаше много на анимационен герой, така че и в това отношение мотори сме много близки. Всеки негов успех в живота не радва. Радваме, защото първо е бормен. Бормен, труден и не може да е родител, да не го радва. Защото това детето да го видиш, че върви напред, по-голяма радост за родител. Родителът живее с радостите и неволите на децата си. Забавна случка с тебе си спомням, когато се учихме да пушим и баща ти ни хвана, тогава където не се напиках сам. Помня първото пушене с него беше във 2-ти клас. Голям бой ядахме тогава, благодарение на баба му. Оттам се почна нашето приятелство, сигурно, от боя. Те бяха неразделни приятели, Любо Когата, аз млад татко, превирам си и в една от стаите, те глупчуци, затворили от всекъде прозорците, вътре като лисичарник, то опушено от всекъде, но не се вижда да пожлезем под кревата и виждам пепелника с димящи папироси. Всичко като попарено, на единия зад врата, на другия, защото допетло през вратата. Айде са татковото, щом ти се пушиш, ще пушиш и пред мене. Аз много пуших. И
Отворих една кутия БТ, почнах да късам филтъра, пала цигарата. Ай, една, две, три, ред сополи, ред сълзи, дави се, плаче. 20 цигари ги изпуши, натрови се детето. Може би това ти помогна на тебе да не пушиш, а аз трябваше да пуша толкова години, за да ги спра. Много случки бих разказал и мога да разкажа, но ще ми трябва малко това настроение, в което изпадаме с батко. Да разкажеш толкова неща, за които всички листа по дърветата да бъдат езици, не биха могли да разкажат. Забавна случка се сещам на миналия му рожден ден. Доста бяхме очудени в смисъл такъв, че като го знаем, че е строг, така малко по-така се държи дистанцирано. В един момент стана много истински, така му идваше отвътре, нали, това забавление и с персонала беше много добре се държеше. Въпреки, че нали, не усетихме вече, че ни е шефа, малко по-така го чувствахме. Тези забавните случки са по време на работа. Постоянно има някакви забавни неща, защото той е малко по-импулсивен, малко по-емоционален. Иска винаги всичко да е наред и да е перфектно и когато малко се обърка, прави доста смешни физиологии, които аз просто не мога да ги изимитирам. Ами мърда си ушите, примерно, но аз не мога. Винаги е забавно. Винаги е бил със страхотно чувство за хумор и никога не ни е било скучно. Винаги е имало много смях. Не веднъж сме си имали да ме почитава много на културизма, но явно това са градивни такива спявки, защото аз се научих да пея много хубаво, да нося на големи количества вино и да шофирам след това. Това е 3 в 1. Сещате се, че е талант. Този талант се развива само с човек като Иван, с хора като Иван, с общество като Иван. Всеки батко трябва да си има батко. Риме, аз съм се натоварил като рейнджър в Ирак. Дюшеци, харпуни, плавници, торби с храна. Имах си едни любими джапанки, които от казармата по някаква причина бяха дошли при мене. И вървиме в индийска ничка, аз напред натоварен, отзад Ванчо шляпа в моите стъпки и по-отзад майка. И той в бързината, защото пясъка на горещен, шляп стъпва ми по джапанката, тя се къса. Аз продължавам напред по инерция. И краката ми почват да ми горят. Аз се ядосвам, че ми скъсал джапанката. Взимам джапанката и почвам да го пляскам. Бой, по гърба, по главата, по ушите, той се чуди, Иван се крие, върти се насам. Беше по врата, по главата с джапанката. То детето мъниче беше. Майка му отзад, тя натоваренка, дали да се смея, дали да плача, а като те гледам тебе, ме напушва смях. Само стъпка по-напред, настъпва и другата. Между другото, аз от нерви дърпам тази друга да я скъсам. Тя ме удря, аз още повече обяснявам. Истина е голям цирк, но и сега си го спомняме с умиление. Сещам за една дупка, в която аз бях изпаднала и той дойде да ме види, да изкарам един уикенд заедно в Родопите на караваната. И през цялото време му уверяваше да развиваме земеделие заедно. А той много добре знае, че аз не умея. Единственото, което умея, е да отглеждам стайни цветя. Множество са ни забавленията. Караоке, на което той ме навива да отидем, не изпява нито една песен. Ще обича да бъда подстрекател, нали? И след това да се стане зад завесите. Но много са ни забавните случки заедно. Не напразно се наричаме тенорчетата. Той е Хосе Карерас, аз съм Пласидо Доминго, а Павароти е моя брат Жоро. Тримата тенори. С него имаме и бизнес отношения. Бизнес отношенията са ни такива, ако пункт А, който обект на търговия струва 60
Пункт. 60 точки, 60 лева, 60 евра. И той ме пита за цената, след като разбира, че е 60. Той ми дава 80, а аз прибирам 120. Как става това, не знам, но е сложна бизнес схема. Алгоритъмът ни е сложен. Пушихме си ние много хубаво в тех, обаче баба му видяла, че излиза пушик. И веднага ни натопи на баща му, там разбраха и нашите. Хапнахме бая бой тогава. Още го помня този бой. Като се разлигави, това е най-често. И сме заедно. И си говориме и започваме да си фъфлиме. Батьо, купат! Нищо. Иска се ходим до мостчето. Ако до мостчето, разходка. Може. Си купим нещо. Иска се да ходим. Бате, надявам се дълъг и взаимоизгоден бизнес да поддържа. Доста така забавни случки имаме с него. От училище до ден днешен. Ама няма да ги разправям, че майка му и баща му ще слушат. Един път мисля, че когато бяхме на басейн с кака, в стати с мама, с едни мои приятелки. Гачетата ти? Да. И след това тръгнах да плувам. Тати ми нарочно искаше да плувам в басейна, ама не знам дали. Аз за Войчо ти нищо не чух тук. Всичките случки, всичките моменти, в които ние се виждаме, са такива някакви случки, в които се случват случващи се неща. Искам да му се извиня за едно нещо, защото му лепнах един прякор. И цялата фирма му вика така, и ако чуе да не ми се сърди, нарека го татко и всички му казват татко. И като се появи от някъде, почва да се предупреждава. Татко идва! Бързо! Татю идва! Този прякор му го лепнах аз, но то не е с злоба. Значи татко може да кажеш на човек, който много обичаш, който го чувстваш като много близък и да не ми се сърди за това, че съм му лепнала прякора татко. С Любо и с Иван бяхме в Москва. И тогава беха модерни шапките от писец. И Иван и Любо ме пращат да търся шапка от пиздец. Вървя си аз по щандовете, питам си за шапки от пиздец. Смеят ми се, докато разбера какво е пиздец. Та голям смех падна тогава. Оказва се какво е пиздец. Спомни си Виетнам и Камбоджа. И нека това да те топли дълго време. Колко беше хубаво на плюс 40 градуса да пиеме уиски с тебе. Прекръщващите с него винаги са забавни. Няма как да не се забавляваме с него, затова всяка минута прекарана с него винаги дава резултат един бурен смях. Било то на 5 минути или на 55 минути, но винаги с него се забавлява. И така си ги пиме петове, говорим си като мъженца. И да, това. Труден момент в нашия живот с най-трудният ми момент с тебе беше когато направихме този ресторант и когато той започна да работи и когато го напълнихме и готвачите не можаха да се справят, аз бях готов да си тръгна. Трудно ни беше в началото, когато отворихме новата кръчма. Нямахме качествен персонал. Преборихме се, имало моменти, когато на него му е било трудно и аз съм се стремяла да направя всичко възможно, да му е по-леко. Много път съм помагала, работила съм сама в кухнята. Но той преодолява, той е човек, който преодолява абсолютно всички трудности. Винаги намира изход и винаги спасява нещата. Просто е борбен човек, много борбен. В този момент беше ти човека, който до мене ме спря и ние останахме и продължихме заедно. След като направихме още 2 ресторанта и никой не може да ни раздели. Преодолявали сме много трудности заедно и живели сме много моменти драматични и комични и всичко, което завършва на чни. Но най-драматичният момент беше в една наша тежка тренировка, когато аз имах главоболие, което той се опита с подръчни материали да ми потисне.
Тогава ми даде едно хапче за глава, с което след ефекта на хапчето се оказа, че в 4-5 часа сме в един пияно бар. Няма да кажа какво е било хапчето, просто тежък момент, тежък и драматичен момент, който преодоляхме двамата. Съм имала трудни моменти, не един, в които Иван е съставил до мен и е помагал. Мога да кажа само, че се чувствам наистина, че го чувствам семейство. Доказвам го, е правила за мен много жестове, които са ме изваждали от трудни ситуации. Трудности много имахме, защото докато се занимахме с търговия по Турция, ходехме непрекъснато имахме трудности по митници, по разправи, но винаги сме се оправили. Оправни бехме и тогава, и сега. В Турция пътувахме всяка седмица, зареждахме магазини. Контрабандисти. Предимно контрабандисти бехме. Там попрескачвахме и в рулетките малко. Лоши спомени от тях имаме, финансови. Това беше моментно така. Всичко мина добре. И ми се обажда една приятелка и започваме да си говориме с нея. Той не знаеше, че аз пуша. Аз пуших Виктор. През това време той дига отгоре и подслушва разговор. А сестра му беше добричко, дете, детенце. Сигурно цял живот ще остане детенце. И той чува, че се разправяме за цигари там, че аз си обяснявам, че нашите са заминали, пък има определена сума пари, трябва да ми останат пари за цигари и за Виктори. Приключва разговора, той ще трябваше да излиза някъде, да ходи по дискотеки и слиза долу. И един такъв железен поглед. И аз се мазна. Вади една кутия, няма да забравя, бяха скъпи цигари. Давидов ли беше, Малборо, не си спомням вече какви цигари бяха. Извади една цигара и се заповяда. Аз не знам, че той е чул разговора с цигарите. Бъде, аз не пушам. Защо не да? Не, замисли цигари. Но аз не пуша, не искам. Аз знам, че пуши, вземи си цигари, поне да пушиш качествени цигари. Вземи си като ти казвам. Потънах в земята, взех една цигара и през цялото време мислех дали ще кажа на нашите. Но така и до ден днешен не каза изобщо. Нашите си разбраха това, че ми намираха скрити цигари по чанти, после като отраснах, че ме ришах на цигари и така нататък, но ми запази тайната. Аз много се бях насмела, защото през целия ми живот съм имала двама бащи. И трябва да кажа, че брат ми е бил по-строгия баща, отколкото баща ми. История, която ще помня цял живот и съм я изживяла. Много интересен, ние с него и много си и карахме, но имахме един много интересен скандал. Купи си първата Алфа и отидахме на циговчарка. Не ми даваше да пуша и като отидахме там, колата беше пълна с жени, да пушиха и на покрива имаше тогава и голем скандал стана тогава, ама пак разминахме се. Нещо може да те имитирам, ако искаш. Сигурно изобщо не е труден за имитиране, защото е много последователен и е такъв специален шейп. Но аз не съм добър имитатор и няма да мога да го изимитирам. Мога да се опитам нещо от рода на здравей, Ванюшка, хайде да се видим тия дни, да изпием по едно. Не съм добър имитатор, ще проваля мисията. Обикновено правиш така. Любе, моля ти се, дай сега да направим това нещо. Виж колко е трудно. Любе, моля те, дай, спри, не дей. Как е? Добре ли е? Обичам те. Тя как ме ядосаха пак. Аз колко пъти ще ти казвам това да не го правиш така? Като съм казал, значи съм казал. Айде 20 лева глоба. Какво е това? Какво е това? Що не е направено? 20 лева глоба. Какво добре? Какво му е добрето? Абе, Любе!
Що ви ги губя? Що ви гледа за това нещо? Аз не мога за всичко да мисля. Я оправете тук. Какво е това? Какво е това? Какво е това? А? 50 лева глоба. 50 лева глоба. Се научите всички тук да работите. Я да видя. Я да видя тук какво сте направили. Що така са подредени бутилките? Що така? Що не е изчистено? Я погледни тук, я погледни тук. Извинявам се. 30 лева глоба. Ти къде ходиш напред-назад? 20 лева глоба и за те. Това е начинът да ви излекува всичките, бе. Няма лечение за наш шеф. Ма не може така. Той Любо ви е разпуснал, аз не съм Любо. Ясно ли ви е? На какво се смееш тук? Я да видим тук какво става. Утро, чистите ли? Малки, чисти ли бара? Защото сега ще дойда да проверя. И 20 лева неминуемо в тетрадката. Сигурен ли си? Просто така, както си го мислите, няма да стане. Така да чистите. Чистено ли? Питам. То? Не се чисти само така. Тук? Тук отзад не се вижда, няма да почистим. Така ли чистите на малък? От другата седмица ще идвате всяка седмица, всички, докато не се научите да чистите. 12 часа не са отворили експонята, вие не сте почистили още. На какво прилича? Ще трябва да ви го обявам тук всичките. Погледни. И какво е това? Какво си изготвил? Какво си изготвил? Ма той шеф Любо ви е разглезил. Като ви го обявам всичките, Любе, обявай ги и те ще се научат да работят. Така, ето, така се работи. Искаш, ама не може. Няма пари. Вие само искате тук. Никой нищо не дава от вас. Само искате. Аз ще ти дам пари да ходиш да ги купиш. Така ми харесваш. Така може. Добро утро. Как сте? Как си ли? Ето ти както да извадиш отчетчето. Имате ли работа, че? Добре. Я да видим за явчиците за днес какви са. Галя, къде е бармана, бе? Галя, ще ми дадеш, моля, една химикалка. Малко да не си ми едно кафенце. Много са големи тия заявки, аз не мога да разбера какво правите. Вие преценявате ли ги изобщо нещата? Или какво правите тук по цял ден? Това изобщо аз не виждам, това е безмислено. Това е тази стока, която я поръчвате. Тя да бъде. Какви са тия неща? Аз съм казвал да има някакво разнообразие. Какви са тия повторения? Знаете ли, че на един месец започват постните яденици? Нещо постно измислили ли сте ново? Просто не знам. Това са всеки ден едно и също. Десерти? Някакъв нов десерт направили ли сте? Баклава, палачинки, край карамел, бисквитена торта. И пак, тирамису. Едно и също всеки ден. Нали казах? Всеки ден да има нов десерт. Но няма да стане. Значи идвам сутринта с добро настроение и вие ми го разваляте. Просто няма какво да кажа. Донеси ми обедните менюта за цялата седмица, които са били, да видя какво сте правили. Просто така няма да стане. Ще почна да седя тук и ще стане страшно. Я да видим. Да. Така. Ето. Нещата се повтарят. Бопро по там, качамак със сирене, качамак със сирене.
Нали съм казал, всичко да се подменя, всеки ден да е различно. Така. Идва състояние, вие ми го разкарате. Малко приспи ми кафенско пластмасово, да обичаш. В 3 часа, като се върна, искам обедното ми меню да бъде на масата. Готово. Не ме интересува дали ресторанта се цепи по шефовете. Ясен ли си? Виждам. Дайте ми чета днес, ще го видя. Ала! Чик-чирик! Едно кафе! Какво подскачаш там? Какво подскачаш? Лекичко. Айде те и ще изпочупи тук. Така. Добре. Момент. Така. Какво е това, бе? Какво е това? Не се признава, приготви с 20 лева глоба. Така. Добре. Пълке! Дай ми нещо да ям. Какво си готвил нещо? Я дай менюто да видя днес. Дай. Какво е това? Гледай, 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 гледай. Само постни. Само постни. 5 постни манджи. Нищо няма тук. Гледай, гледай. Айде, дай. Направи ми едни спагети с кренвирши вътре. Айде. Добре. Да. Значи искам менюто да е разнообразно. Не искам Нещо да имаш да ми казваш? Присвива очички и аз почвам да мрънкам. Ама, шеф, аз не знам за какво става на въпрос. Помисли си. Нали знаеш, че не обичам да ме лъжа. Ама, шефе, аз не знам за какво става на въпрос. Нещо да си направила преди 2-3 дни. Какво е това меню? Едно и също. Какви са тия постни манчи? Какви са тия еднообразие? Дай нещо по-различно. Дай нещо по-ново. Еми добре, шефе. Тука, аз не мога да разбера. Тук по цял ден си пушите цигари отзад в кухнята. Въобще не работите. Много разюздана работа. Много, много. Няма така се разберем. Значи, съжалявам много. Една си тръгва в 10, другата в 9:30. Ма вие въобще за какво идвате на работа? Аз не мога да разбера. Няма да се разберем така. Не, няма да се разберем така. Айде бе! Чик-чирик, какво стана с моето кафе? Кога ще го чакам? Айде. Тук с захар го пия. Без захар. Добре, айде. Как ли не съм? Я пуснете новините тук. Къде сте дистанционни? Ето и тази кушка изгорява тук. Обаче това е за момента. После вече му минава бързо и почва. Колежке, как е? Добре, шефе. Жени, колко е часа? Ето как бързо изкарах едни 20 лева. И така, такива са нашите глобички. Дори забавни по някой път, нали, ние си ги знаем. Малко не си свършил това, това. Не искам повече да се виждат някои работи тук на бара. Чика! Тези цветя, от кога не сте ги поливали? И представям си как влиза от вратата и казва: Лили, запиши 10 лева на бармана, защото не е полял цветята. За какво са купували тези саксини? Кара се, когато струшат нещо най-вече или объркат нещо, да се позабавят. Кара се. И в този момент той като каже 10 лева, 10 лева, 20 лева, 20 лева, 20 лева, 20 лева, 30 лева, 40 лева, 50 лева. Е, това е, което, нали, ми прави впечатление. Моля, за глобичките имаме ги, нали? Къде е 20, къде е 50? Това не е почистено. 20 лева. Представете си ме с чисто бела коса и с един много и какво. Това е важно. Ало, да, добре, чао. Айде, чао. Ето. Пак нямам никакво време. Звънат ми от сутринта. След малко. Идва на работа. Ей, бармана, дай едно кафе! Мали, колко е мръсно. Дай един начо с палачинки. Ако не полеете цветята до утре. Мали и салата. Ей, от кога сте бързали пода? Цветята! Бармана, не отивай. Ще има много глоби. Барман, отивай да почистваш пода. Казвам ви, много глоби ще има. Казвам, 1000 лия. Още нещо. От кога сте поливали цветята? 42 стотинки. Ние сме ги поливали, шефе. Всеки ден ги поливаме.
Те затова са увекнали, защото всеки ден ги поливат. Цвете. Значи, тук вината е това. По-сериозно. Контрол. Контрол. От тук виждам, чашите на бара не са бърсани, не знам от кога. От тук видиш. 20 лева горе си. Тук ще се ориентирам. Не мога, като малко можех, но... Да, много е готино. Да. 10 минути. Аз казал ли съм всички в 10 да са тук? Питам. Казал ли съм? Казал съм. Значи 2 минути, 40 лева глоба. По 20 лева на минута. Ако искате изобщо не идвайте на работа, да ви кажа. И утре пак закъсно. За мен няма проблем. Нали ме разбра? Айде бе, пълнке! Това ядене до кога ще го чакам? Колко време вече стана? Той влиза в тоалетната. Заключена ли? Заключите тоалетната след като излезне. Гледайте. Аз няма 2 пъти вече да отпушвам тоалетни. 2 пъти вече. 500 лева за 1 месец. Айде. Малък. Това кафе, 2 цетка. Айде отиди ми пусни едно нормално сега. Ти си мислиш, че аз... Трябва да тръгвам. Не мога. Трябва да тръгвам към Пирогов. Сега почва обяда. Трябва да тръгвам. Виксън, знаеш какво трябва да направим? Ало, Лили, кажи. Пускайте, аз нямам време да дойда, нямам. Ще слизам надолу. Нямам, аз трябва да хода и до ХЕИ, трябва да хода, да имам работа, но няма как да стане днес. Не. Пускайте, днеска няма да имам, пускайте. Имате ли работа? Имате? Добре, айде, ще се чуем. Честит юбилейте, Норче мое! Да си жив и здрав, много дълги години да ни радваш. Пожелавам му за всичко да е здрав и още минимум 50 години. Желая му много здраве, което е най-важното в живота. Нека неговата дъщеря да порасне, той да се гордее с нея. Искам да му пожелая по случай рождения ден все така добър шеф да бъде и успех за напред с всички негови желания. Още 50. Да ме радва мен. Не само мен, и майка му. Господин Панов, пожелавам ви да приемате нещата по-спокойно, с смях и с забава, да бъдете много обичан, много щастлив и късмет на всяко едно начинание. Тенорче мое, Косенце, първата половина на живота ни, този половин век, който вече и аз влязло, беше по-трудната половина, по-голямия наклон, който трябваше да изкачваме с усилия, с незнание, трупайки опит. Да, сега сме по-зрели, по-опитни. И все повече да се радваме на нашите деца и внуци. Знаеш, деца дал Бог много, за което ние трябва да се грижим и да се радваме. Ти си въпроси ме връщаш много назад в времето, когато, като всеки млад родител, не съм го осъзнавал. Сега разбирам колко е важно било човек да обръща внимание на децата си. Много. Дано и той бъде такъв. Бъди жив и здрав, като България 1300 години. Да излязеш, Ванко, къде клекнеш да грамаш. Това. Това ти пожелавам през втората половина на живота ти, да няма повече лоши уроци. Да бъде половината, в която ти искаш да правиш нещата, а не защото трябва да ги правиш. На небосклона на втората половина, по-добрата половина от живота ти пожелавам да има много звезди. Всяка една идея, всяко едно щастие, което си успявал да постигнеш, да бъде една звездичка и да има много звезди на твоя небосклон. Пожелавам ти да си оставил една сериозна следа, твоя млечен път на твоя небосклон. Искам да си жив и здрав,
И едва ли някой в тази зала те познава така добре, както аз тебе те познавам, дори и твоите родители, защото ние бяхме много дълги години заедно с тебе. Искам да ти кажа, че много те обичам, дори и от Сингапур ти казвам целувам те и на здраве на всички, които сте на това хубаво тържество. На здраве! Най-много здраве! Късмет си има! То освен здравето, щастието, другото, той сам ще си го постигне, умее, знае как да го направи. Пък ние ще се радваме покрай него. Ние сме добре. Да. За него успешен бизнес нека да има любов и късмет, много късмет за напред. И дълги години да е все така млад, жизнен и добър шеф. Пожелавам му винаги да е така усмихнат, така добър и така разбиращ. С тебе да живеем до дълбока старост и да можем да разширяваме нашите ресторанти. Шефе, бъдете себе си, както до сега. Не изневерявайте на това нещо. Супер сте и така. Да му жива и здрава и целувки. Много целувки. Много целувки. И да бъде като него добричка и умно. И да се радва на детето си. Никито. Едно прекрасно детенце, който той ми го също подари. Това ми е внучи, първото внучи. Батю! Пожелавам ти да си все така трудолюбив. Пожелавам ти да си много, много, много здрав. Поне още 50 години. Защото може да се изродиме, нали, да станем по някакви висша форма, такива интелект. Виж да развиеме и да живеме до 200, не до 100. Това ти пожелавам през втората половина на живота ти, да няма повече лоши уроци. Да бъде половината, в която ти искаш да правиш нещата, а не защото трябва да ги правиш. На небосклона на втората половина, по-добрата половина от живота ти пожелавам да има много звезди. Всяка една идея, всяко едно щастие, което си успявал да постигнеш, да бъде една звездичка, да има много звезди на твоя небосклон. Пожелавам ти да си оставил една сериозна следа, твоя млечен път на твоя небосклон. От мене. Много здраве и късмет. Това е. Да е жив и здрав. Честит рожден ден, татем! Да си жив и здрав и все така горд и прав. Пожелавам му Вичо да е все така усмихнат и все така лъчезарен и също и кака. Пожелавам ти да имаш само верни истински хора около тебе. Говоря и за приятели, и за любими хора, и за семейство, и за хора, за които работят за теб. Пожелавам ти да си малко по-спокоен, да не се палиш толкова лесно, за да пазиш нервната си система, защото обикновено на хората много не им пука, като се ядосваш. Шефе, пожелавам ти да направиш още един юбилей, 50 годишен, втори 50, да си много щастлив, много успехи в бизнеса, да се радваш повече на живота, да имаш време повече за себе си, да почиваш, да не се нервиш и всяко твое желание да е мое пожелание. Значи обичам те, казали сме си, че сме до гроб, винаги ще работя за теб. Много късмет, много успех в бизнеса. Ти си упорит човек и го заслужаваш. Обичам те. И разбира се, най-вече, много горещо ти пожелавам твоята зърница, с която се събуждаш, твоята вечерница, с която заспиваш, да бъде една страхотна жена, с която да имаш споделена любов, топла, искрена, взаимна и да остарееш до нея достойно. И тогава, когато на преклонните 98-100
си вече без коса и зъби, тя да е все така любяща и разбираща до теб. Това е смисъла, да остареем заедно с някого от времето, в което можем да лудуваме, до времето, в което можем да си спомняме. Пожелавам ти да имаш много неща за спомняне с усмивка. Ванка, пожелавам ти всичко най-добро, още 50 години. Много гаджета още да се въртат около тебе. И парички най-вече. Успех! Искам също така да му пожелая абсолютно винаги да се остане такъв, какъвто винаги, какъвто и сега. Никога да не се променя. Никога. Патю, пожелавам ти просто да бъдеш такъв, какъвто си. Няма какво да ти пожелая, освен здраве, да си по-здрав и по-здрав всеки следващ ден. Да си още по-здрав. Пожелавам ти да си винаги заобиколен от хората, които обичаш. И да си винаги заобиколен от верни приятели. Здраве, любов, приятелство и благоденствие. Това е от мен. Пожелавам ти го сърдечно. От всичко си имаш в изобилие. Пожелавам ти никога да не спираш да го имаш. Вучо, пожелавам ти наистина, да си добър и да те слушат много да те слушат в работа и шеф и бармана е там да ми е само чашата и другите да полият пак цветята, както шефа каза ето тук. Да, и относно това и добра работа ти пожелавам. Бъди щастлив, здрав най-вече и както в бизнеса продължава и напред, не оставяй на обърнат камък, бъди дръзък, бъди лъв, бъди тигър, тенорче. Обичам те. Искам да ти пожелая да си все така добър, разбиращ, така горд и все така да седиш на чело на всички и винаги да се усмихваш, винаги да се радваш, дори когато всичко е надолу с главата, ти винаги си усмихнат, така си радостен и за мен ти си един от най-важните хора в моя живот. Честит рожден ден! Пожелавам ти все такъв да си. И пожелавам на Войчо да има много подаръци на всичките му рождени и на този много също. Това е най-хубаво. Пожелавам ти да си жив, здрав, щедър и хубав. Нови върхове да покориш в сферата, в която се занимаваш, а именно с ресторантьорство. Пожелавам ти един верен партньор в живота до тебе, с който на стари години да обикаляте кътчетата по света и да се наслаждавате на старините си. И ти пожелавам да няма нещо в живота ти, което да решиш, че искаш да постигнеш и да не успееш да го постигнеш. Обичам те. За подаръка много се чудих какво да ти подаря и предполагам, че успях да намеря най-добрия подарък за тебе. А тук искам пред всички гости да кажа, че от днес нататъка търговска марка Люти чушки е единствено и само собственост на господин Иван Николаев Панов. Тук няма Любомир, няма Пенчо, няма Генчо. Единственият собственик, с който може да разполага с търговската марка Люти чушки, се казва Иван Панов. Ванка, да си жив и здрав, ти заслужи тая марка, ти се бори за нея толкова години и от тук нататъка всеки трябва да се съобразява с тебе. Когато иска да кръсти ресторант или нещо друго, люти чушки или консерва или каквото и да било, той трябва да иска единствено твоето съгласие. Даже и аз не мога без тебе да кръщавам нищо, освен ти. Прегръщам те още веднъж и дано да ти хареса този подарък. Целувам те и те прегръщам. Чао!